Има една мантра, карат, каза, белите роби да работят, пък у нея техните седят и тако. Не, те си унищожават техните народи. Защото трето поколение търмък, който седи по цял ден, какво мога да измисли, освен да се самоунищожи? Безделник някакъв. Какво мога да измисли? Наркоман, пияница, комаржия. Всякакви простоти. Той е безполезен, но те продължават да му дадат. Нали сте гледали там, има един снимък от щатите, Париж, Лондон, къде да минеш? Даже им дават пари на наркоманици. Държавата им отпуска, само го подритва дали мърда и го прибира и го изхвърля. Но той е малкият проблем. Той ще стане масово. Как унищожават хората? Чрез парите, чрез модата и чрез страха. Нещата са, примерно, те ти залагат уж елементарни работи. Нали, дето викаш ми, едно хранение. Здравословно. Какво толкова? Той не му разбира какво се случва. Аз, ако помните, те почнах видеята си. С спорта, с стероидите, с диетите, че са вредни, всички глупости. Доктор Емилова. Но в един момент такива като мене изчезнаха. Той нямаше де. Ма тук там имаш за храненията, някой се проявяваше. И сега в момента храненето, здравословното е като религия. Вие да чухте някъде някой да ви каже, че ако спазваш някакви хранителни ограничения без да си болен, е първа степен на анорексия. Начален стадий на анорексия. Да сте чували това нещо? Вие колко познавате, които не го правят? Които не го правят, бе. Не го питам колко го правят. Това сега в момента е като едва ли не религия. Насякъде. Предавания. Черешки на торти. Hell's Kitchens. Men's Kitchen. Всичко ти промива мозъка, където и да отвориш, някой да научи какво да ядеш, как да ядеш. Но това нещо е самоубийство. Ти си психично болен. Аз, когато правих преди години, имаше към 600 000 регистрирани в България анорексични случаи. Сега са пъти повече. Милиони. На 5 милиона на България, милиони анорексици. Увредени психически. Това заболяване е психично, което води до физиологични увреждания. Но никой сега ще кажат, виж какви глупости прекара. Какво толкова? Не, какво толкова? Това са страшни неща. Страшни. Самоубийствени. И ти докато се храниш здравословно, ти си направил 150 проблема. Които 150 проблема следва хормонален дисбаланс. Първото, което ще се случи. И някой вика, 50% в момента, 50% от хората са ялови, бе. Не могат да правят деца. По простата причина, че сперматозоидите там лениви, яйцеклетки от здравословното хранение. От някаква си глупост. Дето е като религия. Каза, много се радвам, че се храниш правилно. Какво значи правилно? Какво значи правилно, бе? Той не си мърда задника, чака от диети да се оправи. То ослабва. Не. Всички тренират. Защо мислите, че се наложи тая фитнес индустрия? Някой ще каже за пари. Тези дет го организират, имат пари. Някой по веригата на тези всичките неща взема пари, но не и организаторите на този цирк световния. Те искат самоунищожението ни. И го налагат като мода и ти се самоубиваш. И в един момент обаче имаме крайно спасение. Имаме инвитро. Какво значи инвитро? Знаете ли? 1000 левове съсипване на здравето на една жена. Унищожението. Тя се унищожила преди той, за да няма. Сама на 90%. И се доунищожава. Там е... Прочетете какво значи инвитро. Какво се случва с организма на една жена.
И те не го правят от първия път, за да могат да сгънат още 15-20 хиляди лева. От първия ни фаща. 2-3 пъти. Ай ги делим. Другото. Каза, знаете ли какви буклуци ядем? Храните. Другата мантра. Те ти промиват тъпия мозък, разбираш ли? Може би. Най-вероятно има. Хормоните де дават на животните. Да. Най-вероятно. А хормоните де си ги биеш директно. На растежа. Лекарства за диабетици на здрав човек. Масово изчезнаха лекарствата. Масово. Стероиди. Директно си ги бие, бе. Не от пилето, бе. Директно. Всяко второ. Тестостерон, що че е по-дълго млад. Директно си го поставя. Всякакви химии пият директно. Но той се храви, културиста и фитнес маняка се храни здравословно. Той се натроил. Той се самоубил. Той се самоунищожил. Но той е здравословен. Умират като пилци. Но те не умират. Тотално психиасване. Той са едните. Обездвижване. Тотално обездвижване. Който някакът му го прикажа, така. Децата не се движат, бе. Няма значение какво ще еде, бе. Ма няма значение, бе. Злато му дай да еде. Жълтици. Най-чистото му дай. То ще бъде пак тулуп. И то ще бъде тулуп, болен тулуп, защото органите не работят, бе. Те не са направени да седиш цял ден пред компютъра, бе. Те не са направени. Те са направени за друго същество, Homo sapiens, което се е движило. А ти си обездвижен. Защото ти дават и ни пари от някъде. Кредит ли ще бъде? Такова ли ще бъде? Помощ ли ще бъде? Нещо. И не се мърдаш. Децата са унищожени. Вие сте унищожени. А той са... сега пак той. Друго, аз съм си ги написал тук. Наркомания. Тотална наркомания. Тотална. Тотална. Не само сред младите. Всичките.